Здравейте, скъпи братя! Днес това, което искам да споделя, вярвам, че ще бъде много силно, ще бъде много ключово, ще бъде много важно. Вярвам, че ще бъде божествено. Историята е за Авраам. Авраам имаше обещание, че Бог ще го благослови, колкото е пясъка на морето и колкото са звездите в небесата, на небето. Но за жалост, поради фамилиарството и поради това понякога да се правиме на много добри, тези неща ни пречат Бог да освободи небесата, да освободи обещанията си, да освободи призива ни, съдбата ни, понеже държиме нещо, което Бог не е видял да бъде с нас. Историята е доста дълга за Авраам, доста широка, има доста слова по лицето на земята, изговорени, проповядвани, споделяни за Авраам. Вярвам, че духа на Бога, това, което имам като послание, ще бъде от духа, ще бъде от Господа, ще бъде изграждащо, ще бъде буквално уникално. Тези, които фанат, ще живеят. Тези, които не осъзнават, просто ще изгубите годините си, ще изгубите времето си. Така че искам да ви го споделя. Вярвам, че всеки един от нас е преминал. В момента се намира дори в това състояние. Така че Бог е много прецизен. Бог е много детайлен Бог. Бог е Бог на цифрите, на числата, на детайлите, дори за най-древните и малки неща, които ние си мислим, че не са важни. Дори ние си казваме, ама чакай, Господи, какво искам да кажа? Какво искам да споделя? Ще споделя нещата, които Бог не беше обещал или са били в плана на Бога, или Бог не ги е виждал с Авраам. Той винаги е задържал или пречил на Господа с това да държи нещата, които Бог не иска да държи със себе си. Един от тях е бил Лот. Знаете, че Господ казва, теб ще благословя Аврааме, той взима навсякъде Лот със себе си. Бог казва, ще те благословя, той пак взима него с Лот със себе си. Бог казва, ще ти дам дете, от който ще се родят много царе, много хора, колкото е морето, колкото е пясъка на морето, колкото са звездите не може да се обживат, толкова ще благословя. Да, ама Авраам е бил в напрегнала възраст и съпругата му е взела, решила да му даде слугинката. Едва ли не, буквално не е повярвала на това, което казал Господа, или си казала, сигурно няма да се случи силно. Да, Бог е обещал на Авраам, може би Бог ще го даде на Авраам, но сигурно съм проблема аз. Защото тя буквално е казала как ще се случи, ние сме стари, тялото не е старо, как ще може да съпругът ми да спи с мене и да се роди детето, което Бог обещал. И се усъмни и взе и сложи слугинката в ръцете на Авраам. И Авраам послуша жена си. И след като послуша жена си, се роди едно дете, което беше зло, който беше не според обещанието или според това, което Бог беше видял. Роди се Исмаил. И в последствие, след като се роди Исмаил, Бог посети, не знам, Библията пише, но нямам време сега да го намеря. На едно място пише, че 3 души, един от тях е бил Господ, дойдоха под един дъб и дойдоха при Авраам и казаха, Авраам, той се стича като ги видя, покани ги вкъщи, приготви храна за коли, телери, агне, там не си спомням, и ги покани и точно тогава Бог каза на Авраам, къде е жена ти? И той каза, тук е, а тя се беше скрила и послушваше и каза, че ще го благослови. До година по това време ще има син. И след като се роди, т.е. преди това Сара се засмя и точно поради това, че се засмя, името на
на Исак се нарича смях или радост. Смеха е свързан с радостта. Ще отида там, където искам. Това откровение, което видях, и това нещо, което Бог ми разкри, вярвам, че ще ви благослови. Името на Исак се казва радост или смях. По обещанието, според обещанието на Господа, или това, което Бог обещал, има в него радост, има смях, има веселие. Докато това, което не беше родено под обещанието, Исмаил, името Исмаил, буквално значи скръб. И всичко това, което не е в обещанието или не е във волята на Господа, то е извън волята на Господа, тогава идва скръбта, идва болката, идва нещо, което то не е от теб. Трябва да го прогониш, трябва да го изкараш от себе си и трябва да го... И тук е дилемата и ключа, че Сара, когато се родиха двамата сина, т.е. първо се роди Исмаил, след това се роди Исак, и Словото казва, че Исмаил се подиграваше на Исак. И Сара е видяла и осъзнала грешката си и е казала на Аврам: Авраме, изгони това дете и слугинката, защото Бог е обещал, че според Исак ще бъде потомството ни. Това е благословението. На Авраам се видя тежко, не искаше да го направи. Да, и точно поради тази причина трябваше Бог наново да се яви на Авраам и да каже: Авраме, послушай жена си, изгони детето. Не се бой за него. Поради скръбта на Авраам, понеже много го болеше, страдаше. Представете си само как ще се почувствате, ако Бог ви каже да изгоните сина си, да го прогоните от живота си завинаги. Представете си само. Представете си го само какво ще е чувството. Понеже Бог видя болката на Авраам, той каза: не се бой за детето. Ще го преблагословя, ще го направя голям народ. Вижте какъв Господ имаме само. Бог е благословил този Исмаил, който от него произлизат всички мюсюлмани, който до ден днешен, от тогава до ден днешен, дори Библията казва, че по-късно там виждаме исмаилианското племе или потекло хората исмаиляни, те купуват Йосиф. Исмаилияните купуват Йосиф. Исмаилияните са били хора, които са създавали много проблеми и продължават да създават проблеми на Божия народ. Вижте само какъв Господ има. Вижте, поради непослушанието и поради това, което направиха Авраам, и Сара, Бог им простил. Бог е оправил нещата, но последствията стоят. Последствията стоят, така че, какво искам да ви кажа с тази история, приятели? Ще говоря ще дам още няколко примера свързани с това. Един от тях за мене беше смайващо да видя. Бог призовава Моисей и му казва: Моисей, отиди в Египет и ще ти изпратя при фараона, ще кажеш това, ще кажеш онова, аз ще бъда устата ти. Моисей казва: Господи, аз не мога. В Изход 3 глава, 9 до 11 стих. И сега, ето викът на Израиловите синове стигна до мен. Видях също и притеснението им. И когато ги притесняват египтяните, така, и както ги притесняват египтяните, извинявайте. И така, върви и ще те изпратя пред фараона, за да изведеш моят народ, Израиловите синове от Египет. А Моисей каза на Бога: кой съм аз, че да отида при фараона и да изведа израелтяните от Египет? Моисей противоречеше на Господа. Вижте, Бог му казва да изгони, т.е. да отиде, той се бунтува. Проблема на това Моисей да се бунтува беше, понеже той имаше брат левит. Той имаше брат свещеник, който през цялото време изтъкваше брат си и казваше: аз не мога, аз съм зекващ, аз съм тежкоезичен, моля те, не мога. Факто, имам брат, изпрати брат ми. Имам сестра пророчица, изпрати сестра ми с мен. Но Бог не ги е виждал с него. Бог не е виждал Арон и Мариям с него. Чакай малко, брат, какво говориш? Той е свещеник, Бог по-късно го издига в храма и така нататък. Има стихове, че маслото течеше по одеждите на Арон, така нататък.
Така е. Но сега ще видите колко последствия и колко неща са направили тези хора. Сега ще видите. В началото започнах с Авраам. Няма да отида при Лот. Знаете Лот какъв е бил. Знаете какво е направил. Знаете, че преспал с двете си дъщери. Знаете, че отишъл в Содом и Гомор. Знаете, че Бог буквално го грабна и го изкара на сила, понеже той се бавеше и не искаше да излезе от там. Знаете, че жена му се обърна, понеже искаше да продължаваше да стои там и стана на сол. Знаете какъв е бил Лот. Лот забогатяваше, Лот придобиваше богатство, Лот ставаше богат, Лот печелише според Господа, поради Господа, т.е. и поради чичо си Авраам. И никъде в Словото не пише Лот да е направил нещо за Господа. Нито да е направил за чичо си нещо, нито да му е благодарил. Помните ли историята, когато Бог каза на Авраам и те се разделиха и Лот отиде на това място, където Содом и Гомор. И има момента, когато Лот се раздели от Авраам, а Библията казва, че земята не побираше богатствата им. Забележи, когато беше с Авраам Лот, имотите му не побираха земята. Но когато се раздели от Авраам, точно тогава дойдеха едни царе и плениха и превзеха Содом и Гомор. И пленниците, които плениха и превзеха и взеха всичко, грабиха, беше семейството на Лот. И това се достигна до Авраам. И Авраам отиде и го освободи. И му върна всичко. И вижте само, Лот не само, че не е дошъл на себе си и не е казал на чичо си благодаря ти да пожертва и той, понеже през цялото си време и години той виждал как чичо бил жертва на Бога, как издига алтари, как се покланя. Той никъде не е жертва, не се покланял и не е благодарил на Господа, нито на чичо си. Забележете, Авраам го освобождава, той се връща пак в Содом и Гомор. Ето за това Бог не вижда хора с нас, понеже те никога не са издигали нашия Бог. Те не ходят с нас. Те когато потъват и ти подаваш ръка, те не ти благодарят или не искат да излезнат от там, а те искат да те свалят на тяхното ниво. Те искат да те издърпат. Ти подаваш ръка да го изкараш от състоянието му. Той ще издърпва на неговото състояние. Разбирате ли? Ето защо Бог не е видял Лот, а това е било, между другото, това е смайваща история, когато я видях чрез духа на Бога. Знаете ли, че вярвам, не сте длъжни да вярвате на това. Аз го вярвам. Според Божието Слово. Понеже бащата на Лот почина, дядото на Лот почина, майка му, ако не се лъжа, почина и Лот остана в ръцете на Авраам, буквално кръгъл си рак. И Авраам си го отглеждал. Авраам, вярвам, че дори много повече правеше на децата на Лот, отколкото на децата си, понеже децата му вече, като Исмаил и Исак, имаха баща и майка, имаха наследство, докато Лот не нямал нищо. И вярвам, че това е била причината. Буквално Авраам толкова много да му даде, че да бъде наравно с него. Но вижте причината на Лот, или мотивите на Лот, че той никога не е издигал Господа. Той никога не е издигал алтари на Господа, никога не е призовавал Господа в живота си, не е правил нищо за това. Ето защо Бог каза, те видяха време. И сега, нека да се върна при Мойсей. Бог каза, че ще го изпрати. Той каза, не, аз не мога, защо мене сега, аз не мога, аз съм тежко. В Изход 4, 10, 16, а Мойсей каза на Господ, моля ти се, Господи, аз не съм красноречив, т.е. не съм добре говорящ. Нито от вчера, нито от завчера, нито от както съм заченал, от както съм роден. Започна да ми говориш на слугата си, а трудно говоря и езикът ми е тежкоезичен. Т.е. тежкоезичен съм. Но Господ му каза, кой е направил човек и устата му, или кой е направил човек или слухът му, или зрящ, или сляп. Не, аз ли Господ? Сега иди, аз ще бъда с устата ти. Аз ще бъда устата ти. Ще те науча какво да говориш. Буквално Бог му каза, аз ще бъда устата ти. Ще те науча какво да говориш. Тогава Мойсей каза, моля ти се, Господи, изпрати чрез когото искаш. Т.е. изпрати някой, когото искаш. През цялото време препоръчва брат си. През цялото време я препоръчва брат си. Представете си. Моля ти се, изпрати ме чрез когото искаш, т.е. изпрати някой с мен. Тогава гневът на Господа пламна против Мойсей. Забележете, буквално гнева на Господа пламна против Мойсей. И каза,
Левитът Арон не ти ли е брат? Има един въпросителен. Тоест нямаш ли брат Левит Арон? И Мойсей каза, да, през цялото време, де факто, аз настоявах за него. И вижте, хора, вижте, гневът на Господа пламна. Знае, че ти може да говори. Знае, че той може да говори. А и ето той излиза от... И ето той ще излезе да те посрещне, когато те види и ще се зарадва в сърцето си. Ти говори на него и сложи думите в устата му. И аз ще бъда в устата. И аз ще бъда с твоята уста. Забележете. Ти говори на него и ти сложи думите в устата му, но аз ще бъда твоята уста. Представете си, Бог е устата на Мойсей. Бог през цялото време иска да бъде устата на Мойсей. Но Мойсей настояваше за брат си. Мойсей искаше брат си. Разбирате ли какво нещо е фамилиарния дух? Какво нещо е да пречите на Господа, когато Бог каза, те видях, ти взимаш някой със себе си. Дори да ако ще да е твоя брат, майка, баща, приятел. Не знам. Забележете, гнева на Господа пламна против Мойсей. Каба шоколара баба керерея. Аз ще бъда с устата ти и с неговата уста и ще ви науча какво трябва да направите. Нека той говори вместо теб на народа. Той ще ти бъде за уста, а ти ще му бъдеш за Бог. Буквално Бог постави Мойсей като Бог на Арон. Понеже Бог даваше думи в устата на Мойсей и Мойсей ги даваше на Арон. И вижте, Мойсей пожела устата му да бъде Арон, а не Бог. Спори с Бог, искаше той да бъде там. Бог искаше той да бъде там, но той избира Арон. Но Мойсей през цялото време настояваше. Бог искаше Мойсей да бъде там, без Арон, но той през цялото време настояваше. Искаше брат си, т.е. левита. И вижте какво направи, по-късно вижте какво направи Арон. Бог знаеше мотивите на този Арон. Бог знаеше дори семейството му, децата му. Случайно ли беше, че децата му са вкарали чужд огън на олтара? Случайно ли беше това, че буквално Бог ги уби вътре в храма? Случайно ли беше, когато Мойсей говореше с Господа и Арон направи Яхве или друг Бог на израелтяните и те се бяха разжуздали и се бяха разтанцували, дори ако не се лъже, са напили? Случайно ли беше, Бог се размави и каза, ще убия този народ? И точно тогава Мойсей изобличи Господа. Каза, Господи, какво ще кажат народа, който ще ги избавиш от Египет, им обещаваш земя, мляко и мед, където тече мляко и мед, и ги убиваш в пустинята. Какво ще кажат хората, какъв Бог? И Словото казва, че Бог се разкая и съжали това, което искаше да направи. Забележете, Мойсей настоява за хора, които по-късно стоят против него. Малко по-късно в пустинята, Мариям и Арон говорят против Мойсей и казват, само на него ли Бог говори? Забележете само. В Левити 10, 1 и 2 ще прочета за децата на Арон, какво са направили. Анадав и Авиуд, синовете на Арон, взеха всеки кадилниците, сложиха в тях огън и сложиха на него тамян, и принесоха пред Господа чужд огън, който той не им беше заповядал. Затова излезе огън отпред Господа и ги пояде и те умряха пред Господа. Вижте само какво са направили синовете на този Арон, на свещеника Арон, братът на Мойсей. Също Арон и Мариям говориха против Мойсей, казахме. Виждате ли, хората, които Бог не ги е видял с вас, а вие настоявате, ще ви струва години, ще ви струват сълзи, ще ви струва болка, ще ви струва забавяне за призиви, съдбата и обещанията и това, което Бог е видял. Дори сега ще отида в неправилни приятели. Бог, ако не ви е видял с тях. Искам да ви питам какво правите с тях. Ако Бог е казал,
че не те вижда с тях, какво прави с тях. Повярвайте ми, че ще ви забавят. Шила лабако робо сака лабасей. Кала лабакой. И шика бабако лоло бобо шекере лелелея. Днес мнозина искат да държат плътското и се нарича скръб, който Исмаил. Ето защо Бог каза на Авраам да изгони скръбта Исмаил. И чак тогава Бог благослови Авраам. И т.е. Исак, дойде Исак, който е смях или който се превежда радост. Трябва да изгоните скръбта Исмаил, преобразно Исмаил, за да дойде Исак, който се превежда радост или смях в живота ви. Докато сте с неправилни хора, после не се чудете защо имате скръб в живота си. Защо небесата са заключени върху вас. Защо това, което Бог е обещал, продължава да се бави. Не обвинявате Господа. Не обвинявайте Господа за нещата, които забавяте, за нещата, които заключвате, за нещата, които вие задържате, да не дойдат в живота ви като съществувание. Свободата е ценна. Прекъснете всяка връзка с хора, които никога не са ви подкрепяли, с хора, които никога не са били част от семейството ви, хора, които са ви вредяли, хора, които са били физически до вас, но са били през цялото време против вас, хора, които са ви използвали за да използват финансовото ви положение. Време е за нови заветни приятели, които ще ходят с вас. Не заради взаимоотношенията ви, а заради вашият Господ в живота ви. Заветните приятели, които ще бъдат до вас, заветните приятели, които ще са до вас, те ще бъдат до край. И когато имате и когато нямате, заветните приятели, които ще ви държат ръцете, когато се уморявате. Това са заветните приятели. Това са заветните хора, които Бог е направил завета си с тях и с вас. Бог ви свързва с заветни хора. Оценявайте го това. Не дайте да губите години, време и сълзи, и скръб, и забавяне на благословенията ви с хора, които Бог не е видял с вас. Ама той ми е приятел. Какъв приятел ти е той? Искам да те попитам, когато страдаш, той бил ли до теб? Когато си бил в трудности финансови, бил ли до теб? Когато си плачал, избърсвал ли те сълзите? Насърчавал ли те? Молил ли се с теб? Или първият, който те разпространил е твоя приятел, който си му споделил? Или твоят човек, така в кавички ушки? Разбирате ли, че заветните приятели обличат? Заветните приятели те почитат заради Господа, не заради финансите, не заради позициите, не заради властта ти. Заветните приятели са с теб и когато имаш и когато нямаш. Време е да изгоним Лот и Исмаил, да напусне живота ни, за да дойде Исак в живота ни. Обещанието, радостта, веселието, смехът. Знаете ли, че мнозина християни изгубиха смехът в живота си? Постоянно са тъжни, постоянно са скърбят, постоянно са отчаяни, понеже има неща в живота им. Има неща в живота им, които буквално са положени от дявола, от сатана, от врага, който е неправилно насаден в живота ти. И сега е времето да излезнете от това мъжество положение. Сега е времето да ги изтласкате от живота си. Да се молите дори за тях. Бог да ги срещне. Бог да ги срещне в името на Исус. Обърнете внимание, в момента, когато напуснете неправилни хора, вие ще имате по-добър речник от предишния ви. От предишния ще видите това, което преди не сте виждали. И финансовото положение ще бъде много по-добро от предишното. Финансовото положение. Ще започнете да се успокоявате, буквално ще започнете да вървите нагоре във всяка сфера и ще влезете в съдбата си, за която сте били родени. В Битие 13, 14 и 15 и Господ каза на Авраам, след като Лот се отдели от него, повдигни сега очите си от мястото, където си, погледни към север, към юг, изток и запад, защото цялата земя, която виждаш, ще я дам на теб и на твоето потомство. Кажи, земята, която виждаш на север, юг, изток и запад, ще я дам на теб. Не на този, който е до теб, в кавички,
който Бог не е видял с теб. Време да излезете от неправилните хора. Време да напуснете неправилната среда. Време да напуснете хората, които ви дърпат надолу. Знаете ли? Знаете ли? Хора, в кавички, приятели, брат понякога, сестра и хора, които Бог не ви видял, трябва да излезнете, за да може. Това е Божието Слово, това не са мои думи. Да, боли. А лесно ли му бил на Авраам да изгони племенника си, който му бил повече от син, Сирак, да изгони буквално и то не как го, вижте как го изгони. Трябваше, понеже той не искаше, Бог допусна кавга между тяхните говедари. И Бог каза, те видях, той навсякъде го взима със себе си. И трябваше да стане кавга и Авраам дойде на себе си. Кажете, дойде на себе си. Дойде на себе си и каза, имаме достатъчно богатство, земята не побира. Виж, пред тебе е земята. Ако тръгнеш ти наляво, аз ще тръгна надясно, каза Авраам. Избери си място и отиди. И той избра ушки в очите най-добро място. Но това е било място, където са били лесбийки и хомосексуалисти. Мъж с мъж, жена и с жена. И даже учени казват, и хора, теолози казват, че това е било на голям процент са били гейове там. Понеже когато Бог изпрати ангели при Лот да го избави от тази смърт, Словото казва, че дойдоха и щяха да разбият вратата, искаха да влезнат и да преспат с ангелите. Представете ли само за какво говориме? И точно поради тази причина Бог е казвал и не е виждал Авраам с този човек. И казал, те видях, ще прочита пак. Битие 13, 14, 15 и Господ каза на Авраам, след като Лот се отдели от него, повдигни сега очите си, каза. И Господ каза на Авраам, след като Лот се отдели от него, и каза, повдигни сега очите си от мястото, където си, и погледни към север, към юг, изток и запад. Защото цялата земя, която виждаш, ще дам на теб. Кажи, ще дам на теб. Ще дам на теб, казва Господа. Чакай, все едно колко някак си фамилиарен Господ или... Не. Ние не знаеме нищо. Бог знае цялата картина. Бог знае. Той е видял началото от края. Той иска да ни спести скръб. Той иска да ни спести разочарование, предателства, болка, сълзи. Ето защо Бог каза, те видях. Ама ти не знаеш, той ми е най-добрият приятел. Човек, ако не те изгражда, ако не ходи с теб, ако не бъде с теб в най-трудните ти моменти, ако не е до теб, заради това, което си, аз с теб, заради позицията, заради парите ти, заради възможностите ти, заради микрофона, заради каквото да било, заради това, че си много красив, заради не знам си какво, това не е твой приятел. Исус казва, брат и сестра ми е този, който върши волята на моят Отец. Разбирате ли? Време да излезнете от омагьосното състояние и да влезете в обещанието, което Бог е обещал. Защото ще въртите години на едно и също място и после ще роптаете, ще опреквате и ще се чудите. Искам да ви кажа нещо. Това е причината. Това е причината неща да се бавят в живота ви. Понеже Бог не е видял определени личности с вас. Словото казва, с когото се събереш, такъв ще станеш. Сега, брат, какво искаш да кажеш, да бягам от грешните? Не. Бог ни изпрати при грешните. Но когато не ви приемат, тогава какво правите там? Помните ли в едно от Евангелията, където Господ каза, ако не ви приемат, изтърсвайте прахта от краката си, не взимайте нито турба, нито храна, нито нищо и бягайте от там. Бягайте от тези хора. Ако не ви приемат, ако не ви почитат и не ви приемат, какво правите с тези хора, искам да ви питам. Какво правите с тези хора, искам да ви питам. Какво правите с тях? Те не ви почитат, те не почитат Господа ви. Те не почитат това, което правите. Ама нали трябва да ги спечелим, брат? Колко години още си чакате да ги спечелите? Не можете да ги спечелите, ако Бог. Те не го пожелаят и Бог не докосне живота им. Знаете ли, че Словото казва, че окъпаната свиня се върна в там Балтуака и там не знам си какво. Бог ги изкарва, изкъпва ги, измива ги и те се връщат пак там. Разбирате ли? Харесва им това.
Хареса им това. Помните историята на блудния син? Дойде на себе си и се върна и каза, ще се върна при баща си. Няма значение каквото сте направили, няма значение това, което сте преминали. Въпросът е да дойдете на себе си и повече никога да не го правите това. Да осъзнаете какво имате в баща си. Ши каля рабакоя, каля рабакоробошея. Бог е бягал от хора. Чакай, брат, какво говориш? Бог е бягал от хора. Проповядва множества и извън се качва водка да избягаме, отидем от другата страна. И хората тичаха по него. Защо Бог е бягал? Понеже знаеше, че тези хора същите ще кажат разпанил. Те не са с него, понеже те го търсят като Господ. А те го следваха заради чудеса, знамения, изцеления и всички останали неща за хляба и за рибата. Ето днес, ако Бог казва, няма нищо ново под слънцето, ако Бог има такива и ние ги имаме в живота си, затова трябва да излезнем от това състояние. Много хора се опитват да угаждат на близките си, на хората си, когато отиват на тяхните светски събития, едва не да не ги обидат, да ги спечелят. Абе, как ще спечелиш човек, когато отиваш? Словото казва, не се съобразявайте с този свят, се преобразявайте по образа и подобието на Христос. Ама аз отивам да не обидя, да не мисля да съди майка ми, баща ми, брат ми, сестра ми, този, они, чичо ми, леля ми. И отиват на светски събития, сватби, където имат чалга, кючеци и алкохол. Абе, какво правиш там? Ама не бе, брат, аз не съм пил, аз просто отидох там да не ми се разсърди, не знам си кой, така ли? Добре, значи, предпочиташ или желаеш да се разсърди Господа, да обидиш и да нараниш Господа и само да годиш на някой, така ли? Хора, сериозно нещо правите. Не съдя никой. Прави го с болка и с любов. Целта ми и мотивите ми са да някой да види това слово, някой да дойде на себе си, някой да дойде да разбере, че има хора, които Бог не ги видял, да ходите заедно с тях. Време е да излезете от това място. И тогава Бог ще каже, подигни очите си нагоре. Може да изброиш дойдете, може да изброиш пясъка. Толкова ще те благословя. Ще те благословя. Шикала рабакой. Ела макарабаколо бобоба кирилилея. Шина бабакай. Ти не знаеш, брат. Това е най-добрият ми приятел. Ти не знаеш. Така ли? Искам да те питам. Ходи ли с теб този твой приятел? Исус казва, майка и баща и брат ми е този, който върши волята на моя баща. Върши ли волята на твоя баща, Отец Христос, на Святия Дух, на това, което правиш ти? Поклана ли си на твоя Бог? Има ли жертви, има ли алтари? Има ли взаимоотношение с Господа? Идва ли на твоето ниво, божественото ниво? Изкачва ли си на твоето ниво? Или искате вкара на неговото ниво, който е долу и се дави? Не стига, че се дави, ти му подаваш ръка, а той иска и теб да завлече там. Бягай, лоте, за живота си. Щима, бягай, лоте, за живота си. Не ви го пожелавам. Не ви го пожелавам, приятели. Така че, вярвам, че това слово ще благослови някой. Споделяйте посланието да достигне до повече хора. Споделяйте словото да достигне до повече хора. Моля ви се, приятели, харесайте страницата в YouTube канала ми, за да може повече хора да го чуят, да гледат това послание, да достигне до повече хора с цел не да се прослави Методий Асенов и човек, а Господа. Някой да види състоянието си, някой да види нещото, което толкова години е пропуснал и не е видял, не е забелязал. Разбирате ли? Боли ме за тези хора. Жал ме за тях дори. Но повярвайте ми, Бог е поставил свободна воля. Ако се обърнат към Господа и направят крачка, ще ги изцели Бог, ще им прости Бог. Но знаете ли, проблема е, понеже свободната воля е в тях. Бог не може по насила да направи нищо. И знаете ли, най-голямата грешка на един християнин е, когато се опитва да стои с такива хора и да им угажда според тяхното състояние, едва ли не да им сервира алкохол, да отиде с тях на дискотека, да отиде с тях на сватба, да изиграе един кючек дори и да не знам си какво. И само, ами чичо ми е, не мога да го бида, трябва да му отида на сватба, така ли? Окей. Искам да те попитам как се чувства Господ в състоянието, в положението. Искам да те попитам. Значи страх те да не нараниш майка ти, баща ти, чичо ти, брат ти, сестра ти, приятеля ти, не знам си кой, братовче ти. Искам да те питам как се чувства Господ. Давид казва, не се събирате в събранието на пресмивачите. Словото казва, не се съобразявайте с този свят, а се преобразявайте се по образ и подобието на Христос. Преобразявайте се, променяйте се. Ама брат, Бог обича грешните, защо говориш така? Да, Той обича грешните, но мрази греха. Понеже всеки един грешник, ние сме дошли при Него грешници, но никога не сме останали грешници.
Бог ни е променил. Ние сме праведни поради Христос. Ние сме праведни, сякаш никога не сме се грешавали. Той ни направил праведни. Ние сме святи, понеже Той е свят. Разбирате ли? Няма как да угаждаш на хората и да си мислиш, че Бог благоволи в това. Трябва да имаме божествени принципи в живота си. Трябва да имаме страх от Господа, която казва, че страхът от Господа е начало на мъдростта. Искаш мъдрост? Страхувай се от Господа. Ма Господи, дай ми мъдрост, какво да направя? Страхувай се от Господа. В Словото казва, ако не се лъжа, в Първо Петрово, в посланието на Петър, ако не се лъжа, казва, намрази си беззаконие и си обикнал правдата и затова Твоя Бог те помазва повече от Твоите братя. Ако има някой по-помазан от другия, знайте, причината е такава, понеже е по-добър в говоренето си, по-добре пее, свири, проповядва и прави каквото да бил повече дарения дава или така. Не. Сега значи да не ги правят. Това са добри неща, които изредих. Но въпросът е такъв. Да намразиш беззаконието, греха и да обичаш правдата. И затова Господ те помазва повече от Твоите братя. Шикала рабасой. Величавате, Господи, благодаря Ти, Исус. Издигам името Ти, благодаря. Татко, моля те за всеки един изгубен. Моля те за всеки един наранен. Моля те за всеки един заблуден. Татко, моля те, изкарай хората в състоянието, което се намират. Татко, моля те, изцели душите, сърцата, умовете им. Татко, възстанови взаимоотношенията им с Теб. Татко, моля те, страх от Господа да бъде върху всеки един мой брат и сестра. Татко, моля те, Татко, събуди невястата Ти, събуди народа Ти, събуди хората Ти по лицето на земята. Нека да дойдат на себе си, нека да бъдат будни, нека да стоят на пролома, нека да бъдат ходатаи, които ден и нощ няма да млъкнат. Словото Ти казва, на стените Иерусалиме постави стражари, които няма да млъкнат ден и нощ. Благодаря Ти, Святи Дух, че си с нас. Благодаря Ти, Святи Дух, че ни помазваш с слово на знание. Благодаря Ти, че ни даваш слово като чук, който струшава, който разбива, изкоренява, съсипва, съдиш и градиш. Татко, благодаря Ти, че си направил острие в ръката Ти. Благодаря Ти, че ни правиш Твои свети. Благодаря Ти, че ни облича с Твоята дреха на праведност. Благодаря Ти, че отмахваш дрипите ни. Благодаря Ти, че отмахваш срамът ни, понеже Ти беше на кръста. Ти пое всичко върху себе си. Ти беше чисто гол на кръста, понеже халабакой. Ти буквално се срамуваше на кръста, понеже стоеше пред цялото човечество чисто гол, за да можем днес ние да не се срамуваме, за да може днес ние да вървиме с изправена глава, за да може днес ние да се наричаме синове и дъщери, въпреки провалите ни, въпреки паденията ни, въпреки недостатъците ни. Господи, Ти си ни направил синове. Татко, величая Те, издигам Те, благодаря Ти, че ни издигаш, благодаря Ти, че ни почиташ, благодаря Ти, че ни записваш имената в книгата на живота. О, да, Ти си го направил, когато сме Те приели, сме Те направили наш Господ и Спасител. Татко, величая името Ти, благодаря. Исус, величая Те, благодаря Ти, Татко. Съедини армията Ти от сухи кости, които всъщност някой казва, може ли нещо добро да се случи? О, да, Ти си казал на пророка, какво виждаш, Езекил? Той каза, виждам нещо мъртво, виждам мъртви кости, виждам гробища, виждам смърт. И Господ каза, може ли да оживеят? И той каза, пророка каза, ти знаеш, Господи? Господ каза, да, аз знам. Сега, започни да пророкуваш. И когато започна да пророкува пророка, започнаха костите да се съединяват с частта си, кост с кръста си. И дойде плът върху тях и сухожилия, живи. И стана армия за Господа. Ела карабашой. Татко, съедини армията Ти. Татко, съедини народа Ти. Да бъдем в едно. Всички църкви, всички брати и сестри да не воюват един срещу друг. Татко, църквата Ти воюва един срещу друг. Буквално са оставили врагът и сатана на страни. Татко, и воюват един срещу друг. Татко, Ти си казал, че нашата война не е срещу плът и кръв, а срещу началства и власти и тъмни сили, които са в небесата. Така че аз днес съставам и стоя на пролома и казвам, връзвам всяко началство и власт, който е вързал моите брати и сестри, който е вързал благословенията в небесата, Шикала Рабасой, който е вързал това, което Бог е обещал за тези, които любят Господа. Словото казва, че тези, които любят Господа, Бог е приготвил неща, които нито ум не може да сване, нито очи, нито е видяли. Татко, благодаря Ти, че Ти си Господа на Бога, Бога на моя Бог, на децата ми, на тяхни деца, Бог Авраам, Исак и Яков. Татко, благодаря Ти, че издигаш авторитета Ти, издигаш помазанието Ти в живота ни. Татко, благодаря Ти, че ще опазиш църквата Ти от тази скръб, която предстои да се служи.
да се случи. Татко, благодаря ти, че ти ще ни избавиш от тази скръб, ще ни вземеш и ще имаме сватба на небето. Татко, благодаря ти, че ти си този, който си ни видял преди сътворението на света. Извикал си ни по име. Татко, величая ти, благодаря, Исус. Моля те да освободиш всеки един вързан. Хакале Абакой. Всеки един вързан, всеки един обнотен, всеки един страден, всеки един болен. В името на Исус точно сега свобода върху вас. Шиля Абакора Обокея. Свобода в името ни, свобода, свобода, свобода. Във всяка сфера, в финансите ви, в семействата ви, в живота ви, в здравето ви. Шиля Абакой, в бизнеса ви, в името ни Исус, в децата ви, в работното ви място, там където докосвате, всичко да бъде за Господа. Елла Карабашой, величая те, издигам ти Исус. Величая те, издигам ти Исус. Величая те, издигам ти Исус. О, Калабакоробошея. Кабабабасей. Духа на Бога е на мен, защото ме помаза. Хе Калабакой, защото ме помаза. Духа на Бога е на мен. Ще го прочета, вярвам, че от Господа. Шелабакой. Величая те Исус. Издигам те, татко, издигам те. Елла Лабакоробокогорола шекелелелей. Шила Лабакой. Есакалабакой. Елла Магоробошея. Духа на Бога, на Господа е на мен, защото Бог ме е помазал да благовествам на бедните, изпратил ме да превържа сърце съкрушените, да проглася освобождение на пленниците, да отворя затвора на вързаните, да проглася благоприятната година и дни на Господа и възмездието на нашия Бог, да утеша всички наскърбени, кажете, да утеша всички наскърбени в името на Исус. Да наредя на наскърбените от Сион, да им дам венец вместо пепел, масло на радост вместо плач, облекло на хваление вместо унилдо, за да се нарекат, кажете, да се нарекат дървета на правда, насадени от Господа, за Неговата прослава. И ще съградя древните развалини, ще издигна отдавна запустелите места и ще обновя пустите градове, запустелите от много поколения в името на Исус. И нека да кажем Амин. Халабакой. Величаяте так. Величаяте. Величаяте так. Величаяте. Шелабакоя.